Аз единственото, което помня е, говорим си отзад и се събуждам в болницата после. А ти разбрали всъщност какво е станало цялата да се е получила катастрофата? Да. И крещи напред, докторе, докторе! И доктор се обръща и казва, Гонзо, аз съм тук! И аз съм оле. И само доктор е, чакай, бам една... В абуката едно добавка. И аз е така само стоя, като идиот. Кога пита, ще моля играеш в футбол? Веднага. Много ми се играе, казвам ти. Стигна ли до мача с Грузия? Какво стана там? Кацнах в Грузия, да. Кацнах в Грузия. Кацнах. Кажи ми как стана целият ден? Тръгваш ти за Грузия. От Грузия от Гибралтар до Грузия полета беше към 6 часа и нещо, мисля. Майко ми. Пошторяхме в това. Както и да е, каснахме... Колко беше? Към 10 вечерта или 9:30 ли? Една... Валеше дъжд много и аз даже писах на моите приятели, викам, сега сме кацнали, чакаме багажа и викам, тука как вали. И качваме се в рейс. В двата рейса, защото ние с два рейса пътуваме, половината в единия, половината в другия. И аз съм в първия рейс. Предния, искаш да кажеш. В движението си на този. Да, на предния рейс. Да. Тоест, съм най-отзад. Да. И си говориме нещо. Пътуваме към стадиона, към хотела. Ние винаги... пред нас има полиция. Чарте. С ескорт. Да. И... Бе, по едно време... То отзад така не мога да прецениш. Аз ти казвам... Аз единственото, което помня е... Говорим си отзад... И се събуждам в болницата после. Минало е всичко. С кой говориш? С кой сиш там? Ми аз Деспода, Гоша Костинов беше, Недялков, и Чочката, Миланов и си говориме нещо. Какво си говорихме, не знам, ще изложа. Абе нещо са си лафите се. Да, тази, да, нещо се легавим ли, някакви глупости пак си говорим. Просто ти, да. И аз вече се събуждам в болница, всичко. В смисъл събуждам се и доктора на нашия национална отбор ме гледа. Говорим с такова, ама аз, нали, като събудих съм си всичко окей, създание, просто не помня нищо от самата нищо не помня. След операция, след колко време си бил в безсъзнание? Значи, като става катастрофата, той Киро ми обясняваше, че вика първия момент... Деспода ли това, да, Киро? Да, обърна очите, вика. И вика, аз се притесних много. И по едно време вика, обаче... Пак прогледна нормално, обаче вика нещо много взети, че кръв от главата. Ти се ударил в прозореца отзад. Да, аз се удрям към шичен удар. Ма жена ти вика, че не е така. Към шичен съм. Да. Седалката и обратно. И по спешност, с опасност за живота. Е, бас шит. Викат най... Оказва се пък в Грузия, че един от т.е. най-добрият доктор за такава операция, едва ли не. А той оперирал, какво беше от доктора? От министър нагоре. Той оперира само такива хора. От министри нагоре. Да. Като на Шумахер. Да. Същата като на Шумахер ми е, едно към едно. Само, че при мен бързо действа всичко. Се случва. Да. В болницата и... А пък доктор на националния отбор с мен в линейката бил. И те му казват там, вече отиваме до болницата, и сестрите му казват спокойно, вика, едва ли не, че не е толкова... Ще го закръпиме и се прибират. Да, все едно не е толкова лао. И обаче доктор вика, аз вика, като видях, вика как изглеждаше, вика, се притесних много по едно време. И вика, директно влезнах в операционната. Исках да видя за какво става въпрос. И само разправяше, само като видях доктора, как почна, за какво става, смисъл как почна да работи и ми беше ясно, че смисъл майстор не виждам. Че си в добри ръце, да? Абсолютно. Смисъл доктор разправя Бочев, като го видях как почна всичко и вика се успокоих веднага. Черепно-мозъчна травма. Да, това го знаем от медиите. Черепно-мозъчна травма. Но какво? Има ли засегнат артерията? Оттам е кръвта. Засегната е артерията. Нищо няма нищо в мозъка. Не. Удар от в черепна. Не, 100% има удар в черепна. На мозъка нищо не са. Смисъл, те коста. Проблем е в коста. Така ли? Зашили съм с 3 копчета и доктор е направил така, че не ми е сложил пластина, защото нямаше да мога да играя футбол повече. И ми е зашил 3 копчета имам се. Ти кога пита? Кога пита, ще мога да играеш футбол? Веднага.
Ти знаеш, аз спомням всичко. Аз като се събудих, защото събуждам се и на другия ден е матча с Грузия. Да. Аз директно питах доктора, аз моля да гледам матча. А те нали си такова знаеш, телефони ми, колко време там, брат, не ти дават нищо такова. Аз ти бях писал, ти сигурно си бил в безсъзнание, като съм ти писал аз, тогава. Тогава не трябваше да се вълнувам и те нали са извън Европейския съюз. И вече, като ме преместиха в нормална стая, казаха ми вече, че моите приятелка ще дойде нали при мен. И... А тебе те докарват от България, така ли? Ти тръгваш? Тя с самолета, да. Тя е още една наша приятелка. Моли да питам нея как се е чувствала тя в такъв момент. Как... Ти как разбираш? Може, ама не те чувам там. Можеш и тук до точко едно сточе да дадеш. Или не искаш? Боже, не искаш. Би ли по-високо казала? Да, ами Георги Костадинов ми се обади и ми каза, че са катастрофирали, че Тодор, единствено Тодор е пострадал и пътуват към болницата. И че е тежко състояние. Как да се чувстваш? Паника, изпита ли? Аз отидох да спешно. Получих нервен и ти? Бах ти този ден всички. Да ти кажа, че приятелят ти може да не оцелее, как може да се чувстваш? И ти какво? Звъни на вашите, звъниш. Какво случва? Какво предприемаш? Какво ти позволяват да направиш? Аз имах... То там, нали, извън... Да. Точно едно обаждане. Аз се обадих на нея. Добре съм такова. Тя ми каза, утре идвам, така. Обичам те, това да. Мова и затворих. И то ми свършиха и то в болницата. Аз си не мога да гледам, де. Майко. И аз си не трябваше да се вълнувам, така и така. И като цяло... Не гледа мача с Грузия? Не гледах мача. Ама разправях после. В 8-та минута целият стадион ставал. Станаха, една минута мълчание. Мълчание не, пляскаха там. Не, ти си бил умрел, бе. Една минута пляскаха, да. Да. Така беше. Подариха ми една тениска. Грузия. Неделев пише на нея 8. Виж как се отнесли хубаво към тебе. А всички много в болницата, всички бяха сестри, мистри. Топ честно. Истина. Само да не ни бяха били 6. С 6 гол. 5-2, да. Щях да имам още повече симпатия в този момент. Аз повече не искам да стъпя в Грузия пък. Смяташ, че това е причината? Не бе, си просто... Не, смисъл сега, това е явно някакво изпитание, където и през него трябва да мина. Сигурност, това е ясно. Въпросът е, че аз някъде, където ми е станало нещо такова, не искам да се връщам там. А може би, брат ми, може би точно това е... Трябва да конфронтираш това. Трябва да отидеш там. Може би пък точно това е част от урока. Знам, че това ще тежи някакво безумие, брат. Това е... Много път самолет, мен ме е страх. Аз където и дохова ме е страх. Повярвай ми. Много ме е страх самолет. Добре, ми се налага постоянно. Добре, знаеш какво? Гледахме видеото, това освен тази снимка. Има видео как пристигаш. Исках да видя дали ще поздравиш всички. Не знам защо. Така бях. Бях такъв... Тошко, сега ще обърна внимание на всеки. Или... Ще бърза се прибере при техните. Или какво ще стане. Ма ще видиш какво става. Всеки един, брат. Поздрави всеки един. Това... Къде е? На кое летище е това? Бургас. Слушай да те разправям само. Връщаме се. Тръгваме от Грузия. С то малкия самолет. Към Бургас. И Бочев беше с мен, да. И вътре в самолета имаше още един доктор, но той е такъв млад. И те се знаят с Бочев, и той вика, разбрах още преди да излетим още в това, разбрах, вика, че те е страх да летиш, викам да. Искаш ли да ти слагам, вика, един абокат? Викам, слагай. Да. И слушай, какво става. Да. Точно излитам и вече, нали, трябва това да... Това е малкото видео. Да, и? Да забърза. Самолета, нали, се изстрелва, за да излети. Да. Пуска нитрото, деца казва. Нитрото, и аз само оле. И само доктор вика, чакай, бам една... В абоката едно добавка. И аз е така само стоя, като и... Ето и се кеф. Минава действието след колко време, леко друсни, викам оле, бам още една. Пътувахме 2 часа и половина ли какво беше? 3, сигурно 4 ми заши. Те, толкова ли е страх? Ама аз първият път му викам, ай докторе ще заспали направя. Викам, давай, да. Пристоям, вика, не бе, само вика, ще направо във въздуха, ще си не си.
Иначе ти си самолет, а ти още по-висок. А ти летиш над самолет. Той ми е такова, аз супер. Ма то наистина как те отпуска това и по едно време дай шах да заспа и той пък доктора вика да ни заспиш. Викаме, докторе, не мога. Мале, мале. Е, това е за да не се вълнуваш. Е, кой е това? На кой е тастинг? Моя. Това ти ли си? Бате, ти си... Те в Грузия, между другото, имат такива. Такива, ти си грузинец. Ще покажа още една, ама... Годжи! Не, извиняй. Ще покажа още... На Годжи, ще покажа... А, бе, ще покажа, стига, бе. Бате, от тока, бе, ма. Да видят хората, бе. Е, на който не му... Да не гледа. Е, ма точно, това са изпитанията на живота, брат. И сега от тук нататък виж каква прическа. Супер. Много хора ми вика, че ми ходи повече. Така. Да, нали сега така си ги правят. Вие погбай тия. Баде, ма те сте разрезали така или така била цепната? Не, отворена е това цялата. Така са била цепнала главата. Ей, това тук съм от парченца, явно съм застърган. Да. От стъклата нещо отстрани. Той направо ми е такова. Отварял ми е направо, няма как. Значи Киро вика, ти си отвори очите. Киро, а Киро преди катастрофата е казал, блъска ми се. Или блъскът на. А блъскът ни. Ама аз човек, този явно за секунди и аз както си говорим, нищо не съм разбрал. Абсолютно нищо. Сигурен ли си, че е къмшичен удар? Да. Това изглежда като да си седел и така и си говорил с някой и от тук да стане номер. Ми даде, те оттам ме удрят, аз тази част се удрям и като се връщам и той да. Се е тази част вече ми... Аз, защото я накарах да ми я стима и викам, ма толкова ли ми голяма рана? Аз не можа да повярвам. И викам, бах, това е тази рана? Аз си мисля, че е много по-малка. Бате, това е огромно, бе. Викам, бах, мамо. А ти разбрали всъщност, какво е станало цялата да се е получила да. Катастрофата? Цялото е, че полицията кара отпред и да. Те карат прекалено бързо. Така. Треньора, той Гонзо беше тогава треньор. Да, това беше първи матч. Да. Той нали стои отпред и му е казал на шофьора, бе, пич, караш много бързо. С този рейс. Да. Бил майката хора караме. И да. Задния рейс той да е близко до нас, защото... Не се о, той да. Па не се о. И той. Значи тримата си пъркат яко. Те са залепили то това. Грузия. И по едно време обаче се оказва, че вътре в тунела има катастрофа. Друга. А полицията не знае. Е, как така? И аз, както стоя най-отзад, те както караха пред нас, и аз спомням единствено как гледам полицията изведнъж е до мен. Изравнява с нас. Полицията? Не е пред нас, полицейската кола, а до нас. Това е от спирачния път ли? Не бе, просто явно намалиха. Обаче... А то с рейс? Обаче... първия рейс... Нещо как завива ли, какво прави? И втория рейс, да не го удари челно. Защото той пък го удари челно, мога да гръмне и па всички вътре да... Точно така. И леко изкривил, той па изкривил към моята страна. Разправя, вика, става това с тебе и ти стоиш най-отзад. И аз, вика, идвам при тебе. Обаче в същия момент Гонзо стои зад мен. Т.е. доктора се обърнал към мен. Да. А Гонзо, на Гонзо гърба се удръв на доктора гърба в случая. Да. И по едно време само се чува Гонзо се провиква. Докторе, ела тук отзад, бе, точно това. А доктора, то е смешно, защото той Гонзо... Да. Е, оправо гръпмане, явно не знае в кой. Да, той е доктора. Да. И крещи напред, докторе! И доктора се обръща и вика, Гонзо, аз съм тук. А той го вика, той му крещи, му вика. Ски как намира смях даже в това, бе, брат. Еми не, той доктор, а ти знаеш, доктора като ми го разказа, аз се отрепах от смях. Преживял си го, братле, да. Силен си, виждам и в момента как след такова нещо разказваш, как са ти давали някакво успокоително в самолета. Аз нямам. Ти си нямам много поле. Положителен, много позитивен образ, братле. Това е... Има... Е, бати волята за живот, детината. Точно. Наши хората след такива неща, брат, се депресират, затварят се, умират от страх тройно повече, стават по-внимателни. Не само с това, няма да пресичат улица. Ти знаеш ли, че на мен... Еми, ти знаеш ли, че толкова... всеки втори ми вика, няма да стоиш отзад пак. Вика ми, защо? В смисъл, викам, аз ако стоя в средата, то мога да стане в средата пък, толкова е писано. Виждаш ли, бе? Да, ти си... Не бе, аз си стоя най-отзад, това е писано, няма как. Ти си там. Аз съм си там задължително. Даже тя ми се сърди, вика, няма да сядаш там. Чу ли му? Викам, добре. Не слушай. Yeah. Точно аз се прекланям пред тази воля, брат. Това е убийство. Нямам... Може би и това е разликата. Това в теб е направило разликата. В ония въпрос, де ти задавах, дали е имало някои, които са могли да станат футболисти, но нещо в тях е липсало, а ти си успял.
е тая воля, братле. Тая воля за тия работи, за... И факта, че не тъй страх от това. Аз като знам колко контузии имаш, нали, тук последните сезони, някой само от това биха се разочаровали, биха казали, знаеш какво, аз па ще стана хамбалис. Аз... Обаче не и ти, брат. Ти не. Ти чакаш и сега се върнеш в... Живот и здраве, януари трябва да почвам. Аз вече повече от месец тренирам наравно с отбора. Просто съм с каската. Нито ме е страх, нямам проблеми. Сега тук съм с шапка обаче. Да, ти сега имаш такава каска като на чех. Да, каската я слагам единствено вече като игри, единоборства, като има. Като имаме някакви загравки. Това още не си я слагам, защото много ми запарва главата. Много се ме изпотява. Иначе е удобна, лека е, няма проблеми, нали? Свикнал съм си с нея. И живот и здраве си почвам. Даже аз исках още по-рано да играя, ама казаха, няма смисъл за 2-3 мача да... По-хубаво януари нормално си почни всичко и... Какво толкова ти се играе, Тошко? Много, не играли много ми се играе. Много ми се играе, казвам ти. Кое ти харесва? Хубавия пас, хубавия гол? Кое... Енергията вътре в игрището, тичането, надпреварата, какво така кажа, да се върнеш? Кефи, ще стане смешно. Що да ми стане смешно, бъде? Всеки си има такива неща. Не, те всички ти, където ги зареди, да, топката, подаване, удари, голови, да ти мириши на тревата, всичко... Да мириши тревата, да усещаш. Да, ма издерви някой чужденец да го напсува.